Но можеш да играеш само с тези 6 герои. Кит, Шейли, Едгар, Колет и Нита. И Били. Мисля да започва с Били, ще ми е много удобно. Мисля да игра на дуо. Не, айде. Шоудаун. Не искам, мисля да това не те победи. Ето видим какво няма шопчета. Нектинг. Добре. Като гледам, този път маршно аз съм единствения с повече престижа. Замен. Елан, тук искам да бия нещо ужасно. Let's kill anymore. I'll structure the beach. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Okay. Should be... Look what we'll have showdown. Let's in the showdown. This ain't no glove of love. Yes! Първата победа е готова. Where there's a will, there... Между другото, друг път, когато игра на Brawl Stars, ще отворя Legendary Stardust. До тази има детайли Wins. Това е втората победа е... О, не! Нищо. Аз ще път този път с Били да ги победиш. Когато бие Джитрик, тогава ще отворя чаква шоудаун. Шели. О мой год. Това е така пропуснем. Не, това не трябва да не. Това не трябва да не. Това не трябва. Добре, бе. Вие не сте видяли. Това е. Ще това, когато съм шоудаун. Hello, bro. Да кажем, че не сте взяли последната победа, защото онази не успях там по-равно. Не успях постъпно това да шоудаун. Ще отива на шоудаун. Hello, guys. Hello. I'm gonna find you. И така, напълно ще наземно. Това ще играем на нокаут. Остане на това победа. Улица. Този път е спечелен. Започваме с тежко. Ще отдам на коя. Това, когато остава един човек за бива. Ми реших да не направя това и да почвам, защото бяха много лесно да кажеш. Но само една легенда и тя е ултра слаба. Даже смятам да убим първа. Магнетни кил! О, мага. Това път не ще мога. Ако не, ще пробват. Вижте това баче да... Get out! Вижте, но пък Шели остана. Шели Колт, вие не сте приятели, убийте се, моля ви се. Колко убий Шели? Моля ви се, брат. Моля. Yes. Лекси. Сега убих някой и той ме уби. О, стане една жена, която те повали от околността й. И yes! Айде! Yes! За хора, ако ви харесва това видео, абонирайте се за канала. И не ни трябват никакви лайкове, затова айде ще направим и втора част. Другия път. Моля ви се.